малко към тема игри. В миналите издания ви представихме два от най-популярните, може би най-популярните футболни симулатори, FIFA и Pro Evolution Soccer. Но какво е да си от другата страна, от страна на менеджера? Подобно преживяване ни предлага една друга игра, Football Manager. В средата на този месец, ако не се лъжи, излезе и новата Football Manager 2015. Затова малко повече ти ни разкажат нашите гости Явор и Филип. Добре дошли. Добре заварали. Добре за поканата. Как се зароди интереса към Football Manager? Предполагам, сте много големи футболни фенове. Да, от футбола главно. Изведнъж обаче искаш да си от другата страна. Не да играеш и да риташ топката, искаш да си част от действието, да ръководиш отбора, всичките процеси от играчите, през тренировките и там за трофеите. Играете ли в футбол? Да. Истински? Да, на задоволствие. Играли сме и преди. Аз започнах с FIFA, между другото, че я спомена. Започнах с нея и мислех, че това е най-яката футболна игра, която може да бъде направена. Но след като започнах да играя в футбол менеджер, разбрах, че не е така. Футбол менеджер има една огромна база от футболисти. И доколкото знам, вие сте част от българския отбор, който скаутва българското първенство. Да. Как се случва това? Мачове ли гледате, записи ли гледате през интернет и как набирате информация? Общо взето по всички начини. От тренировки на отборите, през гледане на мачове. Интернет ползваме главно за статистика, за това, за попълване на данните на играча, къде е играл, колко мачове има, колко голове. Общо взето трудовем кара работата, не е лесно. Доста работа. Отразяват се контузии, дори ако някой футболист отиде на дискотека, след това му се отразява в досието за професионализъм, му го намаляваме съответно. И така, мачове и на запис гледаме някой път, тъй като не може да отделим достатъчно време за абсолютно всички срещи, които бъдат излъчвани или си играят. Но общо взето е интересно, тъй като то в крайна сметка трябва да ни достави удоволствие, за да се занимаваме. И затова се взехме от... Поне аз съм от скоро 2 години съм в екипа и с удоволствие събирам данните за играчите и така. Представям си една огромна база от данни. Вие предоставяте на всъщност кои са... Главният ни ресърч за България е Христо Панев, който трябва да го поздравим най-вече за това, че ни помага и има търпение към нас, когато някой път не си свършиме добре работата. Той я подава към официалния ресърч на играта. Общо взето едно като една голяма мрежа. И това е. Базата от данни наистина е голяма, тъй като дори футболния клуб Everton, английският футболен клуб Everton ползва базата от данни за намиране на нови играчи чрез нея. Страхотно. Явор, кажи ни малко повече за новата игра, която излезе. За новата, смисъл, определено е голяма. Миналия също, с миналия месец. Да, на 20 ноември излезе. Миналия месец. Определено новата 2015 е стъпка нагоре в всяко едно отношение. Като започнем... Виждаме и кадри, в момента малко може колегите да като започнем от самото меню, вече е сменено. Сменени са, добавени са много екстри. Като това вече тренировките се провеждат по съвсем различен начин. Позициите на играчите са вече много по-детайлни. Избираш кой футболист точно, какви функции на тренера да изпълнява, какви пасове да си подават халфовете, как да подхождат към крилата и нападателя как да завършва атаките. Оттам има вече по-голяма възможност за връзка с борда. Искате му, примерно, пари на борда, те ви казват, ми нямаме, сори. И тогава оправя се. Друго, те ти поставят вече задължителна цел, която трябва да постигнеш. И ако не се справиш, разбира се, те уволняват. Звучи супер детайлно, точно като един истински менеджер. Филип, кажи ни малко повече за интересните случки, които се случват в футбол менеджер. Разбрах, че наскоро е бил назначен треньор в Азербайджан, само заради опита му в играта. Да, знам, може би по-късно бил уволнен, но все пак е бил треньор. Имаше го това като случай, да, но е малко преди няколко години, между другото, беше това, преди 2 години, може би. Имаше такъв вариант, такъв треньор бе назначен с оглед на това, което е направил в играта. И мисля, че ако не се лъжа, 3 месеца беше изкарал в Баку, в отборът на Баку. Беше уволнен, но интересните случки са много. Това мога да ви припомня, че имаше един английски фен запален по играта. Си беше наел смокинг под найем, за да изиграе матч в финал за купата на Англия. За да изиграе от вкъщи матча, да. Седи си смокинг. Да, а пък за новата игра, преди
седмица след като излезе играта, в един от британските таблоиди написаха, че мъж е стигнал до развод със своята съпруга, защото не е отделил достатъчно време играл на играта, така че не трябва да прекалява. И при нас се е случило приятелката да се сърди, когато случило се. Трябва да има започи да играеш, да. И другите неща. Явор, има ли някаква работеща стратегия, да кажем, за всеки отбор в играта или е толкова реална, че трябва да се адаптира към всеки мач? Според противника се нагажда стила на игра на вашия отбор. В смисъл не може да примерно заложите на тактика 4-4-3-2 и да очаквате, че с вашите футболисти ще постигат успехи. Понякога трябва да избирате тактиката в съотношение с какви играчи разполагате, къде са им силните страни. Общо взето няма работеща тактика. Супер! И така за финал да ни кажете къде феновете на играта могат да прочитат повече за нея, да комуникират, имате ли форум? Ами ние имаме и да, и сайт, който тепърва предстои да бъде обновен, на fmbulgaria.com е сайта, в Facebook също могат да ни намерят на Футбол менеджер България и там могат да задават своите въпроси и препоръки, освен това търсим и ресърчи за отборите на Марек и Хасково в А група и на доста отбори от Б група, така че който може да помогне и има желание най-вече, може да ни потърси и да свърже с нас. И разбира се, който може да помогне, мога да каже някоя тайна, нещо, някоя тактика. Тоест, нашите зрители могат да се включат. Разбира се, с информация, с съвети и да станат част от тази игра, и мисля, че ще доставя много по-голямо удоволствие да играта. Разбира се. Супер, много ви благодаря за това. И ние ти благодарим за поканата. Продължаваме с нашата програма в Next TV.